родопската песен "Излеле Делю Хайдутин", която звучи, е една от 27-те музикални пиеси, изпратени през 1977 с космическата станция Voyager като посланници на Земята в царството на звездите. Песента е записана от американците Етел Рейн и Мартин Кейник, след като се е чули на първия събор на народното творчество в Копривщица през 1965 година в изпълнение на Валя Балканска от село Арда, Смолянско. Съборът за народно творчество се организира в землището на град Копривщица. Копривщица е град-музей, уникално селище, запазило над 250 паметника на архитектурата от времето на българското възраждане през 19 век. Съборът в Копривщица привлича интереса на десетки хиляди участници и гости, както от всички райони на България, така и на любители на българския фолклор и традиции от целия свят. През 1965 година се провежда първият събор на народното творчество в Копривщица. Градът е избран за домакин по предложение на авторитетния български етномузиколог Айна Кацарова, родена в Копривщица. От 1965 година до днес има 10 издания на Копривщинския събор. Съборът е част от цялостно движение за опазване на народното творчество, намерило израз в множество регионални прегледи на наследството в различни райони на страната. Съборът за народно творчество в Копривщица е водещ форум за представяне, съхраняване и популяризиране на нематериалното културно наследство в България. През август, в рамките на няколко дни, любители на народното творчество, групи и индивидуални изпълнители представят в Копривщица почти всички дялове на наследството – вокална и инструментална музика, танци, словесен фолклор, обреди, детски игри, занаятчийски изделия, традиционни костюми, народна медицина. Прекрасен е, всички са много щастливи. Участват всякакви хора, и възрастни, и млади, и деца. Мисля, че това е една магия, че това е нещо, което вие трябва да запазите завинаги.
Това е изключително събитие. Аз самия съм музикант, свиря на кларинет и съм невероятно впечатлен от това, което виждам. Тук ни харесва много, всичко е толкова фантастично. За първи път сме тук, но се надяваме след 5 години да се върнем отново. Събора се развива през годините и днес е утвърден като устойчива и успешна практика за представяне и опазване на нематериалното културно наследство. Интересът към него непрекъснато нараства. Свидетелство за това е броя на участниците от България и чужбина, който се увеличава през годините от 4000 през 1965 година до над 18 000 изпълнители в последното издание. Расте и интереса сред гостите. През 2010 година те са над 200 000 дошли от всички краища на света. Този събор на Копривщица и другите наши големи събори, но това е най-големия, станаха подбудител, за да се запази тая наша старинна народна култура. Със своята мащабност и разностранни форми за представяне, предаване и популяризиране на наследството, съборът е добър пример за програма, която постига успешно целите на Конвенцията на ЮНЕСКО от 2003 година и може да бъде продуктивен модел за други страни и региони. Съборът продължава своята жизненост и е пример за много добра и високо оценена практика в опазването на нематериалното културно наследство, както в България, така и по света. За мен това е основното фолклорно събитие в Европа. Дълбоко в сърцето ми, това, което се случва тук, е нещо много лично. Сякаш ще е част от мен.